Здравейте на всички, аз съм AVP Don 96 и ще ви кажа какво ще правя в моите клипове. Ще снимам клипове на всички Call of Duty от 4 нагоре, Call of Duty Modern Warfare 2, Call of Duty Black Ops и Call of Duty Modern Warfare 3. И по желание вече, ако вие решите, може да снимам клипове на Call of Duty 5 World of War. Може да гледате клиповете ми в VBOX на аккаунта ми AVP Don 96, в YouTube на аккаунта ми Datapir 1996, в VBOX BG и на моя Facebook адрес Йосиф Сталин. Това беше всичко от мен. За желание за нови клипове пишете лични съобщения. Довиждане.